Приятна за децата и родителите им тема, защо цял столичен квартал е оставен без детска градина и кой има интерес от това. Нашия репортер Михаела Карабельова сега е в квартал Бояна. Здравей, Михаела! Добро утро и на всичките ти събеседници, те са много. Честит празник най-напред на хлапетата около теб. Добро утро, Ицо. Наистина проблема в столичния квартал Бояна е голям. Тези хора тук, това са само малка част от тях, нямат общинска детска градина. Основната причина за това е, че реално няма общински терен, на който да бъде построена. Затова хората от квартала са преценили, че тази сграда, която виждате тук зад нас, може да бъде преустроена в детска градина. Това е сградата на старото Боянско училище. До момента има решение на Министерски съвет, както и на Министерството на културата. Тази сграда е предостъпена на Столична община, но вече близо 5 години, както ще ни разясни госпожа Светла Ваташка, тя се занимава и кореспондира с институциите. Госпожо Ваташка, първо кажете, защо избрахте точно сградата на старото Боянско училище да бъде преустроена в детска градина и какво се случва до момента? Защо вие все още нямате детска градина в квартала? Добро утро на всички зрители, честит празник на нашите деца и на всички останали. С няколко думи само ще ви кажа, Одисеята е много дълга. От 2007 година са нашите намерения с една подписка, подписана от майките, да изградим общинска детска градина. Защо се спираме на това училище? Защото всички общински терени са продадени с обстоятелствени проверки, така наречени, и до момента няма нито една такава. Тази сграда е старото Боянско училище, което е от 19 век построено. Земята е дарена от боянчани и е дадена за просвещение. Поради тази причина тя като черпа функциите си като сграда към Министерството на културата, в която бяха изложени. Само ще ви прекъсна. Поддържа ли се тази сграда? Използва ли се за нещо на този етап? Не се използва. Затова Министерството на културата ни я даде още през 2007 година. Ни я предостави, за да направиме детска градина. Защо от 2007 година до момента не може да бъде направена на детска градина? Областната управа ни предостави имота още през 2007 година. След това една дълга процедура. През 2008 година излезе решение на Столичен общински съвет. През 2009 решение на Министерския съвет. Такава е процедурата, по която вървиме. И за съжаление, след това 2010 година един тристранен договор за приемане. Миналата година се прие сградата не като общинска собственост. Тя запазва държавната си собственост и изведнъж от Столична община обясниха, че това не може да стане детска градина, ще остане музей. Смятате ли, че някой има интерес към тази сграда? Определено смятаме, че има интереси и ние ги знаеме местните хора, чии са интересите. Тук при нас е кметът на район Витоша, господин Любен Петров. Вие как ще коментирате това нещо, че има интереси към тази сграда? Има ли нещо такова и защо наистина тази сграда не може да стане детска градина? Личното ми впечатление от цялата преписка, която върви с колегите от Столична община и с кмета госпожа Фандъкова, е, че наистина, както се казва по-народному, царя дава, падаря не дава. За мен всички, които сме на възлови позиции, имаме доброто желание това нещо да стане, но по стар такъв административен тертип ни се обяснява на някакво ниско ниво някакви административни пречки има. Какви са административните пречки? Една от пречките, които така ни се изтъква, е, тъй като сградата все още е държавна, а е само предадена за управление на Столична община. Тоест, ние не можем да правим никакво преустройство, без това да ни бъде разрешено от собственика, т.е. държавата. Господин Петров не знае. Искам да ви кажа, че след разговори с дирекция ЖУСТЕ в Столична община, направихме анекс към договора и им показва областната управа. За този анекс, за да се случи, ни е помогнал господин Стойко Дуков, общински съветник от ГЕРБ. Ето го господина. Анексът е подписан вече от областния управител. В него пише, че се предоставя за детска градина, пише за сметка на Столична община да се направят всички и съобразно статута градоустройствения да се направи преустройство за детска градина. Този въпрос е решен. Ние от тук нататък искаме да покажем на Столична община, че искаме да действат бързо,
Значи, има едно писмо до господин Любен Петров от 2008 година, юни месец, от председател на постоянна комисия по финанси и бюджет, в които казват: дайте проект за договор за пари. Тук вече става дума за пари. Михайла, ясно е, че става дума за тежки административни неуредици, обаче за да покажем всъщност колко е голям проблема, виждам за теб майки с деца. Нека някой от тях да ни разкаже къде детето е на детска градина в момента и колко време пътува сутрин, за да стигне до там. Така е, Ицо. Най-потърпевши от цялата тази история наистина са майките с деца. Затова предлагам да попитам наистина тях. Вие, вашето дете, водите ли го на детска градина? Значи, това е малката ми дъщеря, това е голямата. Малката съм и подала за тази година за ясла документи в центъра, тъй като не се вода, че живея там. Съм в много далече в резервите. Шанса ми е почти нулев да я приемат там. Това е голямата, която преди години с много трудности я приеха в детска градина, до военна болница, с пътуване около 1 час, водене сутрин, прибиране след обед в зимата. Може да си представите какво е за едно 3-4 годишно дете да виси по спирките и да се блъска в рейсове. Трудно е много. И не съм само аз, всички тук майки, които сме, чакат. Имаме майки, които са в много далече, още по-назад в резервите на детските градини. Срамота е да сме такъв квартал, в който нямаме детска градина в столицата на България. Тук разбрах, има една майка, която чака от доста време. Кажете вие, от колко време чакате вашето дете да бъде прието в детска градина? Не чакам от доста време. То сега ще ми направи 2 годинки детето, но е записано от няколко месеца и шанса да се класира е абсолютно никакъв, защото за 4 места чакат 650 деца и просто е абсурд. И аз съм самичка, таткото ни е в чужбина и просто няма нито кой да го гледа, нито абсолютно нищо. Добре, аз знам, че тук в квартала има частни детски градини. Защо не пращате децата примерно там? Все пак се знае, че в Бояна живеят по-заможни хора. Защо не пращате децата в частни детски? Положение, че майчинството втората година е 240 лева, а частната детска градина е 600 евро. 750 лева. Просто няма как да става. Има за местните хора, които не са такива богаташи, като тези, които са дошли и са направили огромните вили и могили и са се заградили и те си имат частни бавачки, госпожо. Айде за финал да питаме кмета на района дали и кога ще бъде разрешен този административен проблем. Имаме въпрос от студиото към господин Петров. Все пак кажете, кога ще бъде разрешен този проблем и какво да обещаем на тези майки, които, както виждате, повечето от тях си седят в къщи, не работят, за да си гледат децата? Така е. Аз искам да благодаря наистина на господин Стойко Дуков, че е свършил работата и това мое предложение, което беше за допълнение към споразумението, най-после е станало. Хубаво е, разбира се, като стават тия неща, най-малкото да дойдат до администрацията на район Витоша, защото наистина не е смешно, госпожа Ваташка, проблемът е сериозен, защото в район Витоша наистина трябва да се възложи процедурата, но няма как да се възложи, когато в район Витоша не са средствата. Така че аз благодаря наистина на общинските съветници и дай Боже наистина между администрациите тази кореспонденция да върви, защото това нещо не е дошло. Може ли да се ангажирате с време, с срок? Разбира се, веднага след като това нещо дойде официално при нас, ние стартираме процедурата за проектиране и мога да го заявя отговорно пред всички. Вие, госпожо Ваташка, вярвате ли на тези думи? Аз не вярвам на тези думи. Аз вярвам на себе си, на хората зад мене, на човека, който ми е помогнал, господин Стойко Дуков, общинския съветник. Ние ще продължиме срещите с... сега става дума за пари, които чака господин Петров. Ние ще бъдеме в Столична община, ще искаме средства да се осигурят, за да започне проектирането, след което те ще изпратят поръчката в район Витоша и там район Витоша може би най-накрая нещо ще започне да прави. Нали? Благодаря, Михайла. Благодаря на теб и на твоите събеседници. Ние ще продължим да следим темата и развръзката на този случай. Квартал Бояна е без детска градина. Има няколко частни, за които обаче родителите нямат достатъчно средства, за да изпратят децата си там. Здравей, България продължава след секунди с темата "Кога